Почивката в Италия приключи и е време да видим как върви ремонта на апартамента ни в град Пловдив. След като приключихме с окабеляването и ВиК системата, вече започнахме с окачените тавани, конструкциите, както и в момента полагаме вата на абсолютно всички стени и тавани в целия апартамент. Може да видите около прозорците сме заложили типичното скрито осветление Shadow Gap, за което говорим в много от видеята ни, и то ще бъде по цялото продължение на хола и на кухнята, като вътре в него, освен осветление, ще има и скрит корниз за пердетата. Също така в целия апартамент дограмите бяха подменени с немска дограма от най-висок клас, като стъклата са 4 сезонни, а в хола и в кухнята сме заложили рулетни штори отвън с електрически контрол, който също така ще бъде и през телефона. Всеки момент чакам да ни се обадят и момчетата от климатиците, които ще пуснат тръбите в двете спални и в хола. Помещение, аз не виждам друга позиция, ще сме тук на тази стена. А сега ви оставяме, защото трябва да почнем да дупчим дупките за климатиците. 12 часа и съседите ще измрънкат.